Трета година поред печелиш отличието най-добра в най-добър R&B изпълнител при жените. Да, много съм благодарна за което, че съм се благословена. Много вярващ човек съм и знам, че това, което заслужаваш, що ти е дар. Естествено, с много труд и усилия се постига този резултат. Смятам, че доста се потрудих, направих една песен, но това е рекорд за българската музика. Над 32 милиона гледания, което аз го казвам, а въобще не мога да го повярвам все още. Като цяло даже не мога да повярвам какво постигам и какви неща оставам за себе си. Просто съм благодарен на семейството ми, че ме подкрепя, на моите хора, че съм благодарен на тях, Гере Никол. Защото ти влагаш в своят труд, в твоите неща влагаш много труд, енергия и всъщност и любов. Да, така е. Без любов нищо не става. Любов или война, естествено, че любов. Имаш и още награди за видеоклипа и за стил. Да, много държа на стила и на външния вид като цяло. Един изпълнител не може да пуска само проекти и да разчита на песни. Много трябва да залагаш на имиджа си, на начина по който изглеждаш, за да бъдеш успешен и за да бъдеш съвкупност от качества, които да прилагаш в това, което правиш. И аз съм благодарение на всички хора, това, което съм, нали, това го казах вече, но на стила ми много дължа, защото се вълнувам много от тенденции, от това, което излиза, от това, което аз с това нещо, с което аз се чувствам много добре. И според мен тази вечер добре съм си измислила аутфита. Сама си го измислих и имах доста така комплименти, значи съм се справила добре, надявам се. Страхотно си, ето оператора може да покаже отдолу догоре, супер! Само пълтото ми е вътре, а после ще си го облека. Ние те видяхме на сцената. Да. Тези награди важни ли са лично за теб? Важни са, защото хората гласуват, а аз съм благодарение на хората, т.е. те създават продукта, който си, с тяхната подкрепа, с тяхната обич. Аз вървя винаги напред и съм благодарна на всички мои фанове. Тук е момент да кажа благодаря ви, хора, благодаря ви за цялата подкрепа, благодаря ви за всичко, което правите за мен, защото аз ви давам много и вие ми отвръщате се по същия начин. Тази година ще очакваме отново да изригнеш. Да, новият ми проект би трябвало да излезе до края на този месец или на другия месец началото, или някъде средата на другия месец. Готвя го в момента. Аз не обичам да бързам. В смисъл, предпочитам качеството пред количеството. Не искам да пускам проекти, някакви рандом клипове и песнички през 1-2 месеца. За мен това е некоректно и несериозно. Аз смятам, че се занимавам с сериозни неща и затова, когато правя нещо, го правя така, както трябва да бъде, на ниво. Началото на годината си взе заслужена почивка, малко ваканция. В крайна сметка заслужила си го, работиш много. Учиш какво ли не? Абсолютно. Успя ли да се заредиш с една позитивна енергия? Много успях да се заредя, защото имах огромна нужда. Особено декември месец ми беше някаква пълна лудница и лятото не бях почивала и ми се насъбраха така доста ангажименти извън моята сфера. Занимавам се с други неща в момента, ще ги видите, които предстоят. Много добре ми подейства това и също ми подейства добре на въображението ми и на това да направя някаква нова музика, вдъхновението ми се възроди. Тоест, релаксира, мислеше си и създаваше нови неща. Аз съм сигурна, че ти просто не можеш да отидеш и да не мислиш за нищо друго, освен за почивка. Много ми е трудно. По принцип, като аз главно си мислех за музика на тази почивка и постоянно бях с телефона ми на Voice Recorder. И първо, нали, аз бях на Сейшелите и си казвам Сейшел Смулт и си записвам някакви неща на телефона. Такива неща, които ми идват, аз след това си ги слагам в песните. Аз реално така си правя песните. Нещо, което ми идва веднага, записвам си го на телефона, взимам си идеята и след това си го правя в студио. И точно за това може би става толкова любимо на хората, защото наистина си го правя. Никой не ми е наложил изпей това, изпей онова. Пея това, което аз искам, за това се лечи, че се получава по естествен начин.